лявата страна има човек на два места, с лява страна, която има блоки. Има такъв човек. Има. Издес напред. Да. Рокамба сутана рокодомимада. Има човек, който да голи страна. Служи ръката си там. Аз няма да говоря ръка. Просто така. Стой така. Шикарама де брекам де ди брейда. Адош. Шанамбру сюда. Приемай святото сега. Шамбре! Реканго сутандре! Решакади брекамо! Святото ти върху теб сега. Духът на Господа работи върху теб. Виждам петно, нещо имаш като петно. Река, сутан, река, ди. Господи, моля те очисти това петно. Рея, кадомо, шарам, рея, кадо. Рея, кадомо, сутана, река, шарам, сутана, река. И тамайка, рокам, шада. Господи, благодаря. Името Исус, благодаря.